Приятели, аз съм Роза. Сега, знам, че не съм правила отдавна видеоклипчета или малки или такива големи. Просто нямам време. Прибира съм от училище, изморена, правя домашни и така. И не мога, нямам време просто. После си почивам и да спим трябва. Затова сега сме в почивка. 2 дена ще видя. Днеска ще направя една нова игра, а утре ще направя продължение Roblox, втора част. Айде влизаме в новата игра. Тя, че не мога да я кажа. Тази къщата сега ще я запозная с героите. Тоест не е героя, ама ето скучници. Ето ги, ето. Значи тук ще ви покажа румтур, ще ви направим от къщата ми. Ето тук кошчи, имам цветенци и вали дъжд. Имам си ключ, имам сенсор с втори етаж, имам си едно ленче тук, имам си кухня, неща, имам си хладилни, имам си тераса, имам си много неща. Музика, няма да пуснем сега. Казвам ми на втория етаж. Извинявайте, малко съм болна. Тази е майката. Тези са 9 големи деца. Това са малките. И той да намеря мъжа. Той е май на работа, забравих. Да, на работа. Ето го май да между другото. Та се казва той. Забравих митка с ще ви кажа. Това се казва Георги. Това е Еми. Тази Еми, този Георги. Дари Ели. И бащата Симеон се казва. А та се казва Ивайла. Да, сетих се. И сега в момента вънка вали дъжд и те спят. Ето, става. Ето така, става. Ето, как казваш. Забравих как се казваш бе. Обяд става, да. А пък децата тук си играят. Ти се отварят подаръците от сестрата им, защото те бяха на гости. И майката ще идва с една приятелка. Всъщност, приятелката и ще дойде на гости и тя ще се опре. Сега най-накрая ще ми дойдат на гости на новата ми къща. Другото точно не само красива, малко само красива само. Този хедна елаха, тук малко коледни неща. На децата коледни, тук малко. Тук пълно дрехи. Даже не са тези дрежки, много трябва да купя. Да. Нека да продължим играта. Най-накрая ще ми дойде недобрата приятелка. Тук бе. Нека да се обличам. Това. Да. Това е хубаво. Се напускам парфюм. Къде? И нека да слезна долу. Сега подравя тук. Не може като дошла, спием по едно кафе. Така направих нищо. Набрала съм. Аре бе. Момент. Ето. Бомбоните да вземам. Ето до бомбонките. Кафето. И чакам. Чук. Най-накрая дошла. Да отключам. Здрасти.
направиш ли един рунтур на къщата си? Първо дай да спим кафе, че къщата е много голяма. Да, съгласна съм. Може ли да влезем? Да, разбира се. Да, разбира се. Къщата ти май много голяма, точно. Колко етажа има? Както виждаш и там, 2 етажа. Ма ти украсила си? Да. Аз пак не си украсила. Украсила съм, само че горе мъжа ми късна между другото. А къде са деца? Къде? Той викат? Искаш ли да извикам той големи? Малките да се гледат детечи? Да, искам. Къде са? Чакай сега. За момент. Седни. Качи? Да. Георги, Еми, елате виж кой е дошъл. Георги, Еми! Мама не вика. Да, мама не вика. Айди, пусни си тук чигачката. Айди, ама искаш ли да се обеце? Не. Айди, добре. Гашни. Ще гашни съм. Ма си души нашите пияти. Не съм сигурна, защото все пак имаме нова къща. Те някъде живеем. Добре, нека да ходим долу. Добре. Мама, защо не викаш? Я отивайте, вижте кой да иде. Аз казах ли, че ще се зарадват? Ади да играем! Ади! Те все пак са най-добри приятели. Да, ади чувайте да играете. Аде, сега и ми. Тука. Да, ще ми да бъде по седата, защото са едно момиче не две момчета, нали? Да. Да ще пускам да гледам и това. И така. Ме другото, как си ти? Как да съм? Добре съм. Между къде е мъжът има? Що питаш? Да не пречи нещо. Няма споко. Питам. Защото моя мъж питаше за него. На работа му. Кога е ходил? Сутринта в 9 нещо. Сега колко е? 11:30. Супер. Айде да пием по едно кафе. Виж, тук съм купила едни бомбонки. Майко, тези ми са любими. Все пък вече сме от 30 години заедно, брат. Все пак и ти си на 30, аз съм на 30. Айде, все пак. Надявах да ти последния, защото все пак за първи път идваш в новата ми пишна. Нали? Да. Айде, аз си тръгвам вече. Добре, айде. Вън тук съм, чакам да си взема детето. Денис, хайде. Идвам. Какво става? Тръгваме си. Не, мамо. Не, мамо, моля те. Не може, хайде. Не. Айде, бе. Защо винаги ми правиш така пред хората? Добре, айде, тръгваме. Деца. Защо се караш на детето, ма? Как да не му се карам? Виж го. Не иска да се тръгва. Пусти го, аре, аз ще го донеса. Никога няма да го пусна. Защо няма да го пусна? Защото за първи път идвам и в къщата ти. И той много бели прави.
Невярно, тя лъжи. Абе, я мъкни, бе. Какво направи детето? Какво направи детето? Моля те, стига, тръгвам. Чао. Таз ни нормалница. Какво прави детето? Георги, Ели, елате ли? Георги, Еми. Малко съм сърдита. И аз. Еми. Мамо, защо гледаш така? Не бавих ми. Споко бе, не да лъжи. Ами бе. Иди горе. Свети стаята си. Дай да почисти. Да почистя, пак ще се върна хора. И да. Да се буда децата. Вие що още не сте горе? Мамо, Ленчето гадно. Абе, защо са ли гадите сега? Мамо, виж, той паче. Виж. Ще ва набия, качвайте се веднага горе. Мамо, аре, елате в мене да се качваме. Ставате си веднага лично, че надразници ви. Аз буквално не разбирам защо мама се държи така. И аз нищо. Още не сме си разпаковали нещата, бе. Дръж. Ти деца писна ми, че с голя тъс. Че не сте само. Ели, Дари, ставайте. Мамо, колко е часа? Аре, ставайте. Не виждате ли колко е часа? Бързо, ставай, ма! Какво бе? Виждате колко е часа? Почивай да се преобличаме. Тези деца, както не са в час. Пропуснаха вече първия час, сигурно. Бързо обличай се. Аре, почти тази елха. Какво да обличам? Какво? Хайде. Хайде, бързо, ходи към училище. Хайде бе, хода. Добро утро. Добро тако. Тръгвай бе. Чантите са там, нали? Да.